Здравейте, днес съм на A1 Motor Park и днес се провежда BMW събор 26-та година. Също така и втори кръг от BMW Cup. Двете събития на едно. Има страшно много коли, много яки BMW-та и всичките дават газ, така че гледайте. What is up? Living off the edge like a barber lining up. Just another day and another dollar, bruh. I'm dialing in. Just counting up. Another win. Just getting enough. Watch me pivot in a clay for my love. Watch me island in a leg and I love it. Mommy, yeah, I got that swag with the 12. Pulling one. Well, like it. I give a license. Or you get caught up downtown way to enticement. Dark days, running lights in the night. Keep the school playing right. Започвам да обикалям. BBS джанта е 34 комби. Насам имаме една седмица Alpine. Тук М4-ката дава газ. Това трябва да е 1600 или 2002. Едно от двете. Тук 46-ца. Alpine джанта. Това мисля, че беше E38, ако не се лъжа. Седмица. 2 бройки. 3 бройки. Пак Alpine джанта. V12. Сам. Карбоновия капак. На въздух. Петицата. И тук е една много готина. Отново 1600 или 2002. Джантата, Dark Wheels. Турбината. Вътре седалките, всичко. Много добре направена, зелена. 2002. Турбо. Нова яка. Насам има шестица. Тук петица. М4 златиста. Да, М5 Competition. Тук още едно. Дават си газ. М2 Competition. Много як спойлер има тая. Това е CS М4, тук още една. Има карбонов капак. Липчето отзади, от това не е МК. Това трябва да е 300, глупости горе, 435 или 440. Но пак е много готина. Насам. Още една петица с много яка джанта. Пътна помощ, М2-ката. Лъсната направена. Обзето има толкова BMW-та и са навсякъде дават газ. Не знам на къде се завъртя. Петица с карбонов багажник. Малко CSL стайл. Много готин. Голямата джанта, синичко, много готин цвят. Отзади 4-те кюнеца. Тук да видим.
Това там е сериозна джанта. Оп, М5. Да, общо взето, дето са чупели БМВ-тата, дават сега с хората постоянно, никой не се е оплакал. 435 бензин. Оп. И общо взето БМВ-та да искаш. Един бобър, много готин цвят, М4. Само още един бобър, това е тройка, Competition, F-ка, още една F-ка, много готино лилаво. Мале, тук направо не мога да се чувам мислите, яко дават газ. Гърми, трещи, М3, BBS джанта. Общо взето това е универсално просто, BMW с BBS джанта. А това ми е слабост. E46 М3 с CSL джанта. Много е яка. Между другото, ако някой има този Hot Wheels модел и е готов да се раздели с него за адекватна цена, може да ми пише коментар или в Instagram, защото само той ми липсва от 46-ците, така че върха на сладоледа M8 Competition купе. Тук още един бобър на 92-ка, тази не е М-кова. Оп, новата петица М5, ето е малко тежичка, ама на пистата доста добре се справя. Много интересна джанта има. Наистина много интересна джанта. Тук това трябва да е 240. F-ка. Тук още една от новите М5-ци, матова черна, много е готина. И М2 в небесно синьо или бебешко синьо, не знам точно как, но много е готина. Първоначално ми беше малко странна, някаква прекалено рабата, обаче свикнах. Абе, да, готина коя е. Тук имаме М3, единствената с велосмак. Е60, карбон. Искам само тук карбон, джантата, Brembo. Да, не може да видите зендъра, обаче вътре седалките бяха брутални. Карбонов багажник, Есенман генерация. И насам има още две Е60-ки, които са М-ки. Да, и на пистата карат. Ето легендарния V10 на E60. Тук имаме и една по-дърта М-ка с V8 39-ка. Честно казано, тази ми харесва малко повече от E60-ките. Не че ако някой даде E60-ка ще я върна, нали? Няма да я върна. Отново да припомним за шатрата на БМВ Клуб България. Много яко лилаво. И 36-ца. Направена. Ниско до земята. BBS джанта. И продължаваме да гледаме М6 с брутална джанта, огромна. Пак, какво е това? 20 единица. 20 единица джанта.
Много як. И тук едно лилаво е 60. Насам, петица. Правена, още една. О, тук 46-ца. 4 врати. Но направена, изглежда едно към едно с хемка. Мале. Мале. Ей, това е. Значи от целия събор, това ми е любимата кола. 46-ца, не знам дали е М-ка, обаче изглежда точно като М-ка. С брутална джанта. Жълти апарати, 19-ка. Джантата са компонентна с болтовете, раздута. О, боже, раздувката. 4 ауспуха, огромен спойлер. Карбонче. Да, определено ето това нещо тук ми е любимата кола от целия събор. И не знам дали виждате, има си гума. Мале, уникална е. Брутална кола. До нея е една шестица. Бяла седмица. О, там още една. Не мога. Да, и това е готино, много готин цвят е с това, обаче това. Много е яка. Много раздута. Пак джанта. Твое ли? Добре, дали ще можеш да ми разкажеш малко повече за колата? Разбира се. Това предполагам. Аз съм Антон от Химията гараж. Сега ще ви представя моето E46 купе. Колата е с нареден пандем пакет. Двигателя е M54, B25 с турбо. Покажи ми двигателя. Като в момента колата има изкарани 500 конски сили на 1 бар налягане. Моторът е изцяло подготвен и подкован. Управлява се от оригиналната електроника MS43. Колата е това. И аз на всеки ден ли се я караш или Не, само я карам всеки ден. Това е кола, която представям по изложби обикновено и по такива мероприятия. Направена е с цел реклама и лично забавление. Да покажем какво можем да направим от сервиз за един наистина различен проект, който не се вижда всеки ден. Супер, наистина много добре. На мен лично много ми харесва. 4 частици, особено раздути, са брутални. Вътре нещо, виждам, че е от кабрио седалки. Колата с салон T93, червено рекаро, като екстри разполага с оригинална навигация, Harman Kardon, километраж от 330 ZHP с оригинално жълти стрелки, изключително рядък. Това е общо взето. Супер, наистина е много добра. Поздравления и надявам се да я виждам често на такива събития. Разбира се, на всяко едно гледаме да сме там. Супер. Тук има една единичка. OZ джанта, ултралегера с семисликове. Вътре пак не се вижда, но с парко седалки. Аз ще се кара на писта. И тук е една много женска кола с Angel Eyes на сърчица, всичко розово. Вътре розови колани. Да. Много розово. 640 бензин. Карбонче. 4 кюнеца. Много е готина. Тук тая е много интересна в два цвята. Черно и това е такова перлено леко лилавее. Много е добра. LK гараж. Те са с сигурно 4-5
петици и всички са много добре направени. Здрасти, дали ще можеш да ми разкажеш малко за колите? Знам, че сте с бая коли тук. Здравей, в момента сме само с две наши коли. Така ли? Да, нашия отбор тази година е малко по-съкратен. Нямат възможност да дойдат, нали, всеки на работа, ангажименти. Нормално. Аз сме с тия двете коли. Това е личната кола. BMW 540 B58 е мотора, 540. А това? Преди 2 месеца си го купих, това е най-новия проект на Бора. Не, защото си спомням миналата година имаше една Евка, която я бяхте направили като G. Да. Да, то беше на една сталка тази кола, той я продаде. А това е истинско G30. Много е готина. И е с M5 пакет CS с раздутия преден капак. Да, много е готина и е в вашия стил. Аз, защото вече 2-3 събора съм идвал и всичките са шарени, такива смисъл много ярък цвят, не е нещо черно, сиво. Да, това грабва окото най-малко. А по принцип с какво се занимавате? С боядисване на коли. Боядисване, само боядисване или такива теникиджийски, смисъл раздувки работи и всичко си правите вие? Да, каквото се предлага, Супер. го правим. Ами... Тази евка също е много добра. Тя е на въздух. Да, тъкмо това щях да питам. Вътре салона е много интересен. Вътре е малко като приправена, вътре като карбони, салони. G серия е малко вътре. Мултимедията е на G серия. И червени колани, седалките. Всичко. Много е добра. Наистина са много добри колите. В конкурса ще участвате. Да, клас тунинг. Между другото забелязах, че тази година, тъй като на пистата и по-малко място не е в Стара Загора на летището и са по-подбрани колите. То самото място не позволява толкова много коли и затова го направиха 2 дни. Да, между другото, според мен така е и по-добре. Вчера беше също много пълно. Днес даже повече хора има. Ама неделя нормално, всеки повече почива неделя. Да, но... Аз доволен съм, аз от обстановката е добре. Готино е и коли минават на писта е смисъл повече усеща емоцията. Да. И другото ми харесва, че са подбрани коли, защото предишни години обикаляш и то просто BMW с джанта. Сега да тигат левела, са малко ли много организаторите. Левела. Според мен вече ще си е тук. Божа работа. Където и да е, там сме. Добре, супер, колите са много добри. Много благодаря, че ми отдели малко време. И да. И това беше BMW събор 26-та година. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, знаете си, харесвате видеото, коментирате, бой по камбаната и до следващия път. Чао!